движение славно, о, мрачно движение. Дни на борьба горда, о, дни нападения. Эпопея темна, непозната нам, эпопея полна с геройство и срам. Храмат беше пълен с деца и невести, с възстанници бодри и бащи злочести, които съдбата в тези дове сбра. Участа си всякой вече е разбра. Врагът от три дена наоколо храма гърмеше отчаян. Ни страх, ни измама, ни бой, ни закани нямаха успех. Борците държаха и никой от тях за сдаване срамно уста не отвори и лицето първи да се опозори. Оградата беше прилична на пещ, задушена, тъмна, пълна с въздух горещ и с дим барутен. Свирепият глад издаваше вече своят вих познат. Децата пищяха, уплашени, бледни, пред майки убити и трупове ледни. И боят кипеше отвътре отвън. Във всичките очи пламтеше огън. Болнави и здрави, богати, сиромаси, русите главички и белите власи взимаха участие в последния бой. Майката мълвеше: «Чедо, не се бой!» И даваше сину напълнена пушка. И старата баба, що едвам се люшка, носеше куршуми в своята пола. И мъжът учуден имаше крила. Отзади до него жена му любима гледаше я злъка пупъл дали има. Борбата кипеше, децата пищяха, като за път пръв чуваха гърмежи и гледаха кръв. И боят кипеше отвътре отвън. Много борци хладни спяха вечен сън. И смъртта не беше ни грозна, ни страшна, и кръвта шуртеше и женските гърди на место млеко. Лудост бе пламнала във всяко око. Старците търчаха си ярост на лице и търсеха пушки с трепетни ръце. Отвън враговете диви, побеснели, с ганбаши бузуци храма налетели, гърмяха, фучаха, надаваха рев и падаха мъртви в немощен грев. Главатаре техен, кръв топло оквасен, гледаше на тъж жътва дива безгласен. Градът беше станал пепелище вече, ръката им всичко изгори, съсече. Ала страх, страх неволен обзе им духът, пред те сра и слаби, що сеяха смърт, и вместо плач клетви пущаха куршуми. И сведнъж далеко на голите друми войска се зададе, стрясък тичишком. Ах, сгънта се зарадва! А в Божия дом душите се тиха трепет и смущение, като пред десница, що принася мщение. Битката отихна, разреде димът и някой глас чу се чехти в шумът. Братя, ние се бихме с баши бузуци, защото са мръсни, диви хайдуци. Ето царска сила, да се предадем. Не, не щем, по-добре да мрем. Пушките си дайте. Не, не, що да сторим, да се покорим ли? Мълчи, да се борим. Предател кой е? Долу, викат звяз, спогодба не става между тях и нас. Една жена викна: чуйте, срам! И пушна, и гръмът разклати смани и народ, трепна всяко сърце и всякой живот. Огънят обхвана ги е души горди. Братя, да се не вдаваме на турските орди! И гърмежът почна и боят с гнев, подзе своя страшен и грозен напев, но още по-страшно и още по-громно, и смъртта из храма пучеше злоковно. Очияние мрачно лицата въпца, майки не познаха своите деца. Отвън срещу храма зяпнали пушкала, забълваха пламък, гранати и хала. И стените стари разлюляха с звук, кат внезапни вятър планинският бук, като трус подземен, но гажди повторен. Изведнъж
Видяха там зидат соборен. Перуштице бледна, гнездо на герои, слава, вечна слава на чедата твой, на твоето пепел и на твоя гроб, дету храбру панна восстанали роб. Слава тепче ти се одържат украйност, и бури се в пушек, и панна са сияйност. Ти борбата черной пред турский гнев, издига високу своя свинен лев, и глава не клюмна, и ножи не даде, и твой-то святиня срамну не предаде, и наш-то свобода ти я освети, и за толку жертви горду отмасти. Поклон на теб, граде, пепелище прашно, на бурба юнашка свидетельству страшно. Твоите чеда бяха сильни в трудний час, твой-то гибел беше торжество за нас. За что тут и панна со спадане ново, и в наш-то история тури светлу слову. За что тут и блясна в синий простор, сред ногу ту подлост, сред общий позор? За что ту пропанна и в гроб се колоса славно, как ту Прага, как ту Сарагоса, убитого в пушек, окопана в кров? За что то ти сетне пример даде прав, как домре народа? И не моли Бога, и не рече милост в общата тревога. И ничтожна, тъмна, без крепост, без мощ, и со сголи раце, и без нику и вождь, без минало славно, без примери славни, что малките правят с великите равни. Ти с твой-то смерть страшна, и храбри муми, Картаген натмина, Спарта засрами. Но войската скоро храмът укражава, от всякъде ужас и смърть приближава. Искан топит от лакома стръв и гладна за блудство, за месо и кръв, и скърца с зъби. Бомбите трещяха и мумите красни с децата пищяха. Слисаните майки с поглед страховит блъскаха глави си огонь и язит и падаха. Други с настръхнали власи в своите колене душеха деца си. В тоя миг кочо простият чизмар, наранен, отслабнал, и бунтовник стар. Повика жена си млада хубавица, на гърди с детенце с златна косица, и рече: невесто, виж, настая сеч. И по-ужасно нещо ти разбираш веч. Искаш ли да умреш? И клетата майка бледна, луда няма и без да завайка, сложи си детето с трептящи ръце. И като го целуна в бялото челце, застана и рече: то да е отзади, удрей! И кочо ножи си извади, кървав изгърди. Чучур червен бликна и затече, и кочо втрещен поглед на детето, то плачеше клето. Майка ти не ще е сама на небето. Рече и замахна, като в някой сън, и възви глава си пламнала в огън. Главицата падна, трупът се затресе, и кръвта детинска с майчинта се смесе. И кочо пак рече: братя, не остана мощ, но за един удар имам сили още. И ножи димящи опря с две ръце, право дето тупа негово сърце. И падна грозен
обагрем страховит, сотворені очі і засноші забіт. І храмат, ех те, що от мумій невести, кад падаха в крове, или безчестье, и Господь от свода призгости един, глядаше на всичко тих, невозмутим.